До сега в ритъмът на мечтите. Богиньо, нека сестра ми дойде преди сватбените обиколки. Цялото семейство е тук. Само Симария няма. Сестра е на път да съсипе живота си, а тя не знае. Не. Това не е възможно. Не е възможно. Тук има нещо гнило. Но какво? Трябва да разбера. Леля. Ало? Симар, къде си, дъще? Побързай. Сватбената церемония почти приключи. Опази Боже, Роли да се До сега в ритъмът на мечтите. Аз избрах да не споделям плана с никого. Ако ви бях казала, нямаше да се държите така с мен. И Веру нямаше да повярва в лъжата ми. Лошото ви отношение към мен беше това, което ни помогна да си извоюваме победата. Днес се гордея да кажа, че си снаха в семейство Барадвач. Всичко е добре, когато завършва добре. Върна. Ритъмът на мечтите. До сега. Чери казва на Прем, че очакват подарък от него. Рито и Нейна съобщават на Симар, че се е класирала за втори етап от кастинга. Сурендра обяснява смисъла на брака на разколебания Прем. Леля Раджо убеждава Симар да попълни формуляра за кастинга. И така... На предния ред са моите състуденти, а на задния – по-долния курс. А коя е тази? Казах ти, състудентка. Със студентка? Не приятелка. Да, и приятелка, и... Какво и? Просто питам.